pre, neka da pe mene Gospodom pesni. Mojte krv me pravniči, mojte krv mi dava život, mojte krv si mi to si se ne prohoram, za mene na Golgota nije mene. Thank you.
Thank you.
Слава Господа на Неговата любов и милост на всички вярващи. Слава на Бога, брати и сестри, имаме благодарности тази вечер, някой да послава. Както каза брат ми, Боги, благодариме на Исуса, че ни съживи, обаче, нали, знаете, че при лекарите в болницата съживат някой за малко и са просто пърят. Едите и сутие за винаги, той ни съживи, обаче ни държи живи. И мисли, че с него живеем и слава на Бога. Амин, амин, чудесно. Алелуя. Значи, като чете човек Библията, ти разбираш какви огромни обещания има в това слово. И ако човек се хвали за тези обещания, например, има един стих, който казва, Исус казва, че затова се яви Божия Син, за да тези, които вярват в Него, да живеят чрез Него. Тук на земята става въпрос. Тоест, понеже и Той жив, а Той повече е жив от всички човеци, ние вярващите ще живеем чрез Него. Каквото и да се случва извън нас, независимо ние ще живеем чрез Исус. И Божието Слово е едно огромно богатство, брати и сестри, но ако има някои благодарности и после ще си говорим по тия въпроси, някой да прослави Бога с нещо, да благодарим на Бога за нещо, ако имаме. За всичко да благодарим. Аз благодаря на Бога за всичко, наистина, и дори да минаваме изпитания и трудности, знам, че всичко е в Неговата ръка и всичко се съдейства за наше добро. Слава и благодаря Бога. На Бог за всичко и за това, което ще направи, което е правил и което прави в момента за нас. Благодаря. Слава Господа, Бог е верен, абсолютно. Ние трябва да сме благодарни. Вчера се чухме с брат Марин по телефона и той стана на въпрос, че в Библията ни се показва най-доброто състояние на вярващия човек, за да бъде щастлив цял живот. Нали? И там апостол Павел каза така, научил съм се и в изобилие да бъда доволен, и в неизобилие да бъда благодарен, доволен, във всяко нещо, в оскъдност, в благословение, да бъда доволен, да бъда благодарен и да съм щастлив в Господа. Ето това е тайна, която всеки християнин трябва да я научи. Защото иначе ако само в изобилие ние сме доволни, независимо кой изобилие, изобилие на здраве, изобилие на финанси и каквото ще е друго. Да, ние трябва да сме доволни във всяко едно състояние. Амин. Амин. Това е тайната. И това е тайната. Ето виждате Йов, дори Йов е такъв чудесен пример по този въпрос. Йов беше човек много благословен и във всяко отношение. Имаше деца, слуги, животни, добитъци за това време. Това е бил един богатаж. Той е живял даже преди времето на Моисей. Тази книга, Йов, се води една от най-старите книги, още преди историята на Моисей, тя е съществувала тази книга. И се казва, че Бог допусна дявола да отнеме всичко, но въпреки всичко Йов не похули Бога, нали? Той каза, Господ даде, Господ, това е голям пример, Господ отне да бъде благословено името на Господ. Това, което дявола не може да му вземе вярата му и любовта му към Бога. И тая връзка с Бога не можеше да му я вземе. Всичко останало по земя, обаче после се казва накрая, че Господ му върна двойно от всичко отново. От всичко двойно. Тоест, не казвам, че ще се случи така с нас, но като цяло тайната е да бъдеш доволен във всяка една ситуация, за да бъдеш доволен, вярваш християнин. Амин. Добре, някой друг имаме ли нещо да послави Бога? Да. Слава на Бога, прекрасно е наистина да сме в Божието присъствие, да сме винаги в Господа. И това, че сме двама и трима, Бог казва, че и Той посреди нас. И аз вярвам, че Той е дошъл тук преди нас. И чака, наистина чака, чака ние да го призовем, чака ние да оставим в Неговите ръце нещата. Амин. Защото всичко е Негово. Даже този стих, който казва, и вие не сте свои си. Да. Това е толкова дълбоко, нали, казва, вие не сте свои си, понеже Амин. Бог вдъхна дихание и ние станахме живи същества. Амин. И ние сме творение Негово. Както някой твори нещо, съди, например, някакво растение,
И то започва да расте и така. И то е творение на, да кажем, неговия творец. Не е така. И той казва, вие не сте свои си. Може ли човек, каза, да се сгрижи с такова, да прибави лакът на ръстя си или нещо да направи? Не. Всичко е в ръката на Господа. Амин? Амин, амин. Ние за много неща се безпокоим. За много неща се безпокоим. Но, казва, едно е потребно. Да слушаме Господа и да влеземе в вяра и да влеземе в тази вяра, който той казва в Евреи 4 глава, да влеземе в тази вяра, в тези обещания, които Бог е направил. Амин, амин. И размишлявайки си, размишлявайки върху това, казвам, Исусе, ти си направил велика жертва за нас, ти си откупил, нали, специално за себе си, така аз размишлявам и за целия народ, естествено, че амин. Той даде откуп живота си. Даде откуп за теб и за мене. Естествено, минаваш трудности и може би много пъти се намираме в тази лодка, които бяха учениците. И потъва лодката някой път, влиза вода и започва да, нали, да виждаш, че започва да потъва. Да, но не потъва, нали? Ти виждаш признаците на потъване. Викаш към Исус, обаче Исус спи отзад в лодката. И много пъти викаш, викаш и казваш, бе, Исусе, не те ли е грижа? Не те ли е грижа, амин, че се случва това и това с мене? Не те ли е грижа? Защото той каза, страхливци, нали така каза? Маловерци. Да, да, маловерци, защо сте страхливи? Извинявам се. Маловерци, да. Маловерци, защо сте страхливи? И ние много пъти и, да, сме в тази ситуация, абе, пълни се малко лодката с вода, и ни вния веднага, нали, почваме, къде си, защо спиш, какво стана, не те ли грижа за мене? Газееш, аз съм тука, не се безпокой. Трудно е, не ме ли казват, че не е трудно? О, бил съм там, знам, много е трудно. Ами защо го оставаме да спи? Защо го оставаме да спи? Понеже казва, къде ми е вярата, всичко става чрез вяра. И знаете, днес сутринта ли вече, гледах по телевизията в Америка, са направили, смисъл в Америка някъде, са поставили земното кълбо снимано, ама в много голям размер. Много голям размер са го направили, примерно 10 на 10 или нещо такова. И са поставили земното кълбо, нали, снимки от космоса. Снимки от космоса и изглежда толкова миниатурно. Земята изглежда толкова миниатурна и тия там водещите казват, ей, какви песъчинки сме ние, казват. Да, колко са ни, колко сме дребни, колко сме нищожни и каза проблемите, колко са дребни, колко дребно изглежда всичко от космоса, изглежда толкова дребно и това са го сложили умишлено. Са го сложили, не знам дали сте го гледали. Умишлено са го сложили, за да видят хората колко е малка земята, колко са дребни нещата и колко сме миниатурни. Веднага се сетих за тази песен, която казва, че, че ние сме като песъчинка и земята е като песъчинка. Да. Нали, от космоса, да, как точно беше? Само Бог е най-велик. Да, и гледам и те, умишлено са сложили тия там астронавти, са сложили това, за да, да, да видят хората колко е миниатурно всичко, колко е дребно. И обаче то е толкова велико, че понеже творението Бог го е сътворил. И всичко държи в ръката си, Господа. Ние много пъти се страхуваме и едва ли не виждаме края на всичко. Виждаме края дори някакъв път на живота, си казваш край, просто всичко замира. Беше каквото беше, всичко да свърши. И казваш, абе, толкова е такова, обаче, знаете ли, ние се шашкаме в нещата, в много неща. Но Бог е толкова спокоен. Бог е толкова спокоен. Разбирате ли? Не бой се. Понеже Той е с нас. И Той може да овладее всяка една ситуация. Амин. Лазар беше в гроба. Той беше умрял. Исус не се беспокоен.
беше, нали? Днес наистина ти и аз застанеме дръзновено и да извикаме: Господи, моля те да слезеш с твоята слава и сила, да ни освободиш, да ни изцелиш, Боже, защото ние сме дошли при Исус. Амин? Амин. Ние сме дошли, за да видим Исус. Бог да ви благослови. Амин? Амин. Добре. Слава на Бога, абсолютно е така. По принцип, Господ, вярващите трябва да са много будни, като се събират на църква, защото навсякъде, където и да отиват по лицето на земята, щом има някъде служба и Господ Исус Христос е там. Така да е вярно, защото ние без да искаме свикваме, ние сме се събрали, ние забравяме, че и Той Исус е тук. Самите ученици, когато Исус възкръсна, бяха си се събрали и изведнъж Той им се появи, нали, и те го видяха и се шокираха. Той каза: мир вам, ето ръцете ми, нозете ми, попипайте ме, дайте да ядеме. Те се изплашиха и както се беше явил, така след това изчезна. И тук по този начин иска да им кажа, щом сте събрани заедно заради Исус Христос, Той Господ е тук. Амин. И чувствам Негото присъствие. Това какво е тето чувство? Това е чудесна благодат. Амин. Откъде идва тая благодат? Не е случайно, тя идва от Господа Исуса Христа. И като ходим и сега, като бяхме, имаше огромна благодат. Откъде идвате? От Божия престол. Което означава, че Господ е постоянно бил там и е бял на всички тези служения, дето по принцип сме имали и сме ходили, Той е присъствал. И ние вярващите трябва да сме абсолютно насърчени да си припомняме Неговите думи. Аз ще ви припомня сега, докато говореше брат Боби. Господ ми припомни да ви прочита 23-ти псалом. Има един много ключов стих там, много интересен. Всички вие го знаете, понеже е кратък псалом. Ние трябва да си го казваме в сърцето, в мислите си всеки ден. Това е един от най-важните псалми и това е много добър житейски пътеводител за нашия живот. Вижте какво се казва тук. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пазбища ме успокоява, при тихи води ме завежда, освежава душата ми. Води ме през прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мен. Твоят жезъл и твоята тояга те ме утешават. Приготвяш пред мен трапеза в присъствието на неприятелите ми, помазал си с мир в главата ми и чашата ми се прелива. Наистина, 6 стих, благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз завинаги ще живея в дома Господен. Амин. Амин. Голяма мъдрост има в този псалом, големи дълбочини. Господ е моят пастор. Всеки ден пастир означава един, който води овцете, знаете много добре, ги води на паша. Тоест, на какво ги води овцете? На бой? Не, той ги води да ги храни. Тоест, ние като вярващи, всеки ден ще бъдем водени, Господ е пастир мой всеки ден. Амин. Овчара не е само един път годината овчар и след това овцете да се оправят в живота. Всеки ден, докато са живи, докато дойде Гергьовден вече или вече следващото поколение, но той е обещал за себе си, че ще бъде твой и моят пастир и той казва: няма да остана в нужда. Амин. Нуждите са толкова различни, колко е най-различни нужди има в този свят. Бог обещава: ти и аз няма да останем в нужда. Слава на Исуса. Има толкова примери за свидетелство как Бог снабдява нашите нужди. Аз вярвам, че всеки от вас има по някаква такава опитност. Но ето словото ясно ни обещава. Това важи за всеки ден, до грабването и след това предполагам за всички християни по земя. Това доказва колко се могъше Господ, как и се присъстваш и успява да изпълни тези думи. Всеки християнин да остане без нужда. За днес говорим. Утре си е за утре. Нали, това, което си говорих. Ние се безпокоиме. Верно е, човеците се тревожат и за най-различни неща. Обаче аз съм си представил винаги, ние трябва да се доверим на Бога, все едно си се качил на един трамвай и се доверяваш на ватмана. Нали? И на самолет. Ами аз си представи, че няма ватман. Какво ще стане? Всички хора вътре няма го ватман. Нали? Както се измисля такива нови технологии, разни коли, без шофьор и автобуси.
И хората, ако се удари, ако катастрофира, ако гръбне, ако излезе от нас, но ти си се доверил на брат, нали, си седнал и се возиш, е това означава упование. В случая Ватмана на света и на Вселената е Господ Исус Христос. Ти се довери на Него. Той води живота въобще на всички. Ти си се качил в това, което Той управлява. С пълна вяра и ти само му имаш доверие. Той казва, ето, няма да останеш в нощ. Абсолютно. Бог е толкова силен и по всякакви начини да снабдява нуждите на светиите. Най-различни чудесни свидетелства сме имали. На зелени пазбища ме успокоява. При тихи води ме завежда. Тук си има предвид, брати и сестри, не за физическа храна, да, това е ясно, физическата храна, но тук си има предвид духовни зелени пазбища, духовна храна, хубава, свежа, затова означава зелени пазбища, нещо, което ще те насърчи, което е пресно, насърчително, не някакви неща от преди 50 години и отдавна вече извършили предназначението си, той казва, ще те води на зелени пазбища и там на тези пазбища ти ще пасеш, нали, буквално, а той ще те успокоява. Той ще успокоява душата ти. При тихи води ме завежда. Обикновено водата е преобраз на Божието Слово. Нали? Тук това си има предвид. При тихи води, където има спокойна вода, и винаги това нещо, като има такава гледка, ако ходи в някой езеро, примерно, и това лъха едно спокойствие, някакси ти внушава също, като го наблюдаваш само. Много повече, отколкото ако отидеш в океана или който се е возил на кораб и кораб като прави ти огромни, ти направо те хваща ужас. А като застанеш приятел, тихо, спокойно и това ти допълнително ти внушава спокойствие, както се казва тук, той те успокоява. Амин. Една от основните нужди. Значи хората са установили много нужди, нали, в човека, но една от основните нужди е всеки ден да имаш мир в душата си и спокой. Това е много важна нужда. Значи, имаме в себе си вложено няколко основни глад, който Бог е вложил и той глад всеки ден е в теб. Например, глад за храна. Нали, това е задължително. Обаче това не е основният. Даже ти да живееш в един гастроном и само да едеш, ти пак няма. Имаш друг глад вътрешен. Глад за внимание, глад за насърчение, надежда, глад за любов. Всеки човек така е създаден, той има глад за това нещо, дори да не го признава. И внимание, всички тези неща, те са в теб. И ако тези всичките видове храни да се изхраниш, но другата част от тези нужди в тебе не са задоволени, ти знаете ли, че човек ще посърне много бързо. Може всичко останало да имаш, обаче ти си един нещастен, защото вътре този ти глад не се удовлетворява. И затова ни казва Божието Слово, той ще те успокоява на зелени пазбища и при тихи води ще те завежда с цел да те успокоява душата, да ти освежава. В един стих в Нови Завет се казва, добре е за сърцето да се укрепва с благодат, а не с разни наредби за язди и за това за ума. Да. Т.е. в този свят има много най-различни наредби и приказки, но е най-добре сърцето на всеки човек и на християните да се укрепва с благодат. И ние за това се събираме и Бог ни дава благодат, това укрепва сърце. И това следващия път открепва пак, укрепва и укрепва и ти ставаш все по-насърчен и силен. Амин. Освежава, казва, душата ми. Тоест, нашите души имат склонност, сестри и брати, вие всички знаете, ние имаме склонност много бързо от състояние на такава щастие и голяма радост и емоция, ти си много бързо в състояние на пълно отчаяние за всичко. Но до преди половин час и ти сияеш и щастлив и нещо ти мушна там в ума, нещо се сети, примерно, всички сме така и айде, отиде да се не видя. Или се стресна нещо и радостта всичко изчезна. Вижте каква битка е това. Но Бог е обещал, той ще освежава душата ти. Ще те води при тихи води, ще освежава душата ти. В прави пътеки ще ни води заради името си. Тоест, вижте какво голямо Бог се е самоангажирал тук и самообвързал. Значи заради великото си име в целия невидим и видим свят, той се е ангажирал да те води в прави пътеки и всичко това, което прочетахме, да не останеш без
грижа за тебе, на зелени пазбища да те успокоява и така нататък. Той ще те води в прави пътеки заради величието си. Той се обещал. Тоест, дори вярващия понякога да не прави нищо, т.е. винаги има какво да прави. Даже аз някакъв път си мислим, преди години християнството е нещо уникално. Ние до края на живота ни ще имаме занимание. Даже като станем баби, дядовци, отваряме си словото, четем си, изучаваме си, то ми е интересно до тогава. А тия хора от света, те нямат такова нещо. Но те са вече изяли всички възможни яденета, всички глупости и политически истории са ги чули, вече не ги хранят, не са им интересни. И те изпадат тотално отчаяни, депресия, щастие вече няма. И затова почва да си говорят, ти като устарееш, като мееш и видиш какво е. Чакай се, лошо ли е? Явно, че е лошо. Нали? Явно, че е лошо. Старите хора така, защото явно, че те вече нямат нищо, което да ги храни духовно, да ги насърчава. А ние имаме до дълбока старост. След това каза тук, да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло. Тоест, когато пътя ни минава през време и период на изпитание, мрачната сянка, тъмнина, т.е. нямаш яснота за живота си, не се виждат ясно нещата, които се случват за теб и около теб. В момента преминаваш през такъв период. Нали, долина, т.е. знаете, долина е от двете страни планини, ни насам се вижда нещо, ни натам, напред мрачна сянка, тъмнина, мрак, тотална мъка, депресия и край. Това, в такъв смисъл има предвид словото тук, но каза да и там да минавам в тази сянка, аз няма да се оплаша. Защото когато човек е в такъв период, тогава първото нещо е страха да се оба. И ти да се оплашиш и съвсем вече да си влезеш в голямата тъмнина. Не, аз няма да се оплаша от зло, защо казва цар Давид тук, а той цар Давид като е писал тези неща, баш е бил в тая мрачна сянка. Нали? Саул очакваше да го убие, последно го преследва и той бяга и се крие и така нататък. Защото се казва, твоят жезъл и твоята тояга те ме утешават. Жезъл е преобраз на власт, т.е. ти се утешаваш за това, че твоят Господ е този, който има цялата власт на небето и на земята. Във всичко, всеки ден. Всеки ден. Властта е нещо, което е днес. Това не е утре или други ден. Утре си изутре. Всеки ден има цялата власт Господ Исус Христос. И той казва, че това нещо те утешава, това те окуражава, че той е на власт. Освен това, неговата тояга, тояга се има предвид, че той възпитава човечеството. Нали, знаете, овчара за какво ползва тоягата, овцата като отива да кръшка там и да не слуша, и той хвърля тоягата. Ма това не се отнася само за нас. Той възпитава и превъзпитава целия свят, само че тоягата е друг тип. Примерно, изпитание, катастрофа, болест. Е, това е тоягата. Бог и допуска тия неща за хората от света, за да могат те да се обърнат, да го потърсят, ако се обърнат, за да се спасят. И тези неща, казва словото, те ме утешават, казва Давид. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми. Тук Давид тайничко го казваше това нещо във връзка с Саул, защото в крайна сметка дойде една ситуация, която цар Саул, най-големия му враг, който искаше да го убие, се случи, че да бъдат заедно и той да му покаже, че малко няколко часа преди това той можеше той, Давид, да убие Саул. И де-факто Господ приготви тази трапеза, така ако може да се каже, между двамата, за да видят те, че Господ е с Давид и никой не може да му стори нищо. Следващ стих, който също е важен, помазан си с миро главата ми, чашата ми се прелива. Това е много важен стих. Бог ни е помазал с помазанието на Святия Дух, всеки един от нас. Това е нещо много важно, брате. Святия Дух е този, който ще ни учи, който ще ни води. Святия Дух е третото лице на Троицата. Той е Бог и самия живия Бог живее в теб. Амин. Той вече те е помазал. Библията казва, помазанието, което сте приели, остава върху вас и нямате нужда някой да ви учи, както неговото помазание ви учи за всичко и то е истинско, а не лъжливо. И много често ние ще видим как Господ ни обучава вътрешно за различни неща и ние успяваме, побеждаваме, но това беше неговия къл. Това не е нашия къл. Той ни даде къл, какво да направим, нали? И това е голямо нещо.
А хората, знаете колко пари дават за акъл? Има консултантски фирми, сега с милиони, за да те консултират, само ти дадат три идеи там, които да речем те имат, па ти ги нямаш. И ти това трябва да платиш, а ние го имаме безплатно. Слава на Бога, амин. Затова помазанието върху главите ни е нещо уникално, това е голямо благословение. Навсякъде, където и да отидеш, е с тебе. И ето Бог казва тук и обещава, чашата ми прелива. Чашата на благословението, която почва да налива, тя расте, расте, расте и това почва да прелива в един момент. Като почне да прелива, идеята тук е не да се изчерпи, а идеята е да дойдат другите чаши и да прелива в тях, да не отива на празно. Разбирате ли, ние с това си и събираме и Бог вече в един момент, когато почне да ни благославя нас, ние ставаме за благословение на другите човеци. Това, че се проповядва Библията, това е за благословение. Словото казва, че Исус дойде да проповядва на сиромасите. Защо? За да може Бог да ги благослови тия сиромаси. И те като чуят Словото, като имат вяра, почва да се молят, почва да се трудят, да търсят Бога и Бог им почва да ги благослови. Ето това е. Ама трябва някой да им го каже. И това го правят ние, вярващите, го правим и ние ставаме като едни съдове за благословение на другите. И вижте го този шести стих, за който ви казах в началото, много силен и хубав добър стих. Наистина, благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми. Ето това е огромно обещание. Един пастор разказваше, вика, той е даже евангелизатор, в една църква, отивам там да проповядвам, и един брат казва, брат, с тебе върви един ангел, аз го видях. Върви за теб. Той казва, да, даже вика са това. Благост и милост. Шеговито го казва, но това е обещанието. Значи те всички ангели, Божии същества, те се покоряват на това слово. Благост и милост ще ни следват през всичките, ето го обещаните дни на нашия живот. И аз завинаги ще живея в дома Господен. Има се преди, не че ще спим в църквата, а тук си има предвид, че където е Господа и присъствието му, там ти си жив, там живееш. И ти там ще се наслаждаваш през целия ти живот. Но Бог е обещал за абсолютно всички. Това, което ще те следва е благост и милост. Благост и милост. Това, което се иска от нас, да гледаме с вяра, да не се отчаяваме ни най-малко, с пълна вяра и надежда и упование за всичко, всеки ден. Амин. Един богослов там броил и смятал и изкарал, че всичките Божи обещания, сметнал ги всичките, те са 8886 обещания, които Бог обещава на човеците в Библията. Това е го казано. И знаете, той е чудесен стих във 2 Коринтияни, 1 глава. Какво ни се казва там? Във 2 Коринтияни. Значи 8000 обещания вече има изговорени за нас, разбирате ли? Ние ни някои пъти не ги знаем кои са, но някои сме ги чули. Но тези обещания работят, действат. Това е цяла институция, Господ. Небето е цяла институция. Тя вече работи, защото тя се е обвързала с тези свои обещания. И вижте в 2 Коринтияни 1 глава, тук какво ни се казва в 19 стих. Защото Божия син Исус Христос, който биде проповядван от нас, от мен и Сила и Тимотей, не стана да и не в него, стана да, понеже в него е да, за всичките Божии обещания, колкото и много да са те. Затова и чрез него е амин, за Божията слава чрез нас. Невероятен стих, веднага си го записвайте в сърцата или някъде другаде, в себе си да го знаете, в Исус е да за абсолютно всички тези 8000 обещания. И някои светски човечки казват, какви обещания? Вие на кого речете? Абе, това са обещания на царя, на твореца, на Вселената. Това все едно, както сега парламента, като каже закон и хората треперят от някаква човешка измишлятина и то вътре объркано, вместо да е с добра цел, то е с лоша, тормози някой хора. Докато тук това са все едно закони, защото не е закон, по-скоро това е обещание, което Господ се обвързва да изпълни за Божия народ, за вярващите и в Исуса Христа. Всички тези обещания са да
и амин. Тоест ще се изпълни. Обещание за изцеление, обещание за снабдяване. Само ще с брат ми си говорихме, там дошъл един брат и му задал такъв въпрос и той ме пита, защото и той не знае какво да му говори. Казва, брат, абе, нали, словото казва, този го питал, че казва, колко мъчно ще влезе богат човек в небесното царство, по-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в небесното царство. И това е история, между другото, шокира дори и учениците. И сега ще ви кажа как му говори, което е библейско. Тази история е, когато един богат младеж дойде, при Исус този богат младеж беше праведен, според това, което той казва. Исус му казва, спазвай заповеди. Той казва, всичко това съм го спазвал от младостта. Той не беше нечистив човек, беше добър, честен, сериозен, не е прелюбодействал, не е крал и така нататък. Спазвал всичките заповеди. Обаче оповавал богатството. Да. Тогава Исус му казва следното. Вярвам, че ще ви е интересна историята, да си припомни, защото има много криво разбиране в много християнски общества и те казват, а то, що ме богат, той ще иде вада. Глупости, ма глупости. И Исус казва тук следното на богатия човек. Едно нещо не ти достига, нали? Защото той беше неспокоен, въпреки всичко. Той спазвал всички тия заповеди, Бог го благословил. Според Стария Завет, той, щом спазваше закона, ето ги благословение. Това доказваше, че Бог беше верен също. Той живееха в Стария Завет, също и този младеж. Според Стария Завет, ако спазваш заповедите, му ще бъдеш благословен на полето на нивята. И човека беше натрупал много изобилен имот. Обаче Исус му каза, едно нещо не ти достига, за да бъдеш съвършен. Иди, продай всичко, което имаш и го раздай на сиромасите, дойди и ме следвай. И се казва там, че човека много се обесърчи, защото казва, имаше човек, беше с много имот и той се обърна и си тръгна от Исус. Обаче, ако четете цялата тази глава, много е важно да се чете всичко, не само едно изречение, вече да се изкараме един извод. Виждаме следното, че Исус каза колко мъчно ще влезат, нали? Там той пояснява богато в небесно царство, по-лесно е камила да мине през иглени уши. И сега много хора в историята са го мислили това и са го, какво знам, как ще мине камила през ушите него? А вижте сега каква е тайната. Значи в Ерусалим това е град с стени и с различни порти. Една от портите се е наричала, и тя се нарича и до днес, ние като ходим ще видим, тя се е наричала иглени уши. Точно така се нарича, защото тя е била много тясна и това е била порта, през която са вкарвали и изкарвали само живот. Обаче, понеже овцата е ниска минава, нали, разни магари, но камилите са били високи и е било много трудно, тя е била много тясна и много ниска, като е такава врата си представи, порта. И животните трябвали да минат по едно, за да ги броят там, нали, той през деня излезат навън, вече се прибира. И когато е трябвало да влезе камилата трябва да коленичи, и това е богословско, ние сме го учили даже библейски, трябва да коленичи и отвътре да я теглят с едно въже и тя на колене, как ще накараш животното на колене, това е вече много трудно, но така дърпа едва, за да може да я вкарат и след това да изкарат. И точно това има предвид, че Исус, че не че, защото иначе ако се вземе този пример за ушите на игла, и дебело въже, или самата камила, това е значи никога няма такъв човек да се спъне. Не, казва се спъне си по-трудно, когато се уповава, той пояснява, на богатството. Т.е. ти уповаваш на него. Той идва поклонство между рук, да. Казва, че да. Това е, защото аз смятам, нали, размишлял съм върху този, да. Този се е покланял на парите си и това е идолопоклонство. Да. Точно така. Значи, вижте се, много е важно, много деликатно е въпросът, защото границата е много близка. От това да си благословен и ти да си вече поклонник на благословение. Това е много близка граница. Но Господ му каза следното на това. Значи, вижте, ако този човек беше малко му трябваше повече акъл, съвсем малко, и той да прецени и да каже, чакай се, той Исус глупав ли е? Не, що ми го каза? Той е Господ, той ликува всички боли. Значи аз ако тръгнем да го следвам, аз ще приема това помазание от него, аз ще стане като него първо. Второ, той дава вечен живот, нещо повече от земните неща. И третото нещо, когато учениците се събраха, се казва още същия ден след тази история,
И Петър също беше шокиран от това изказване на Исус, защото каза: Господи, ето, видиш ли, ние оставихме всичко и те последваме. Какво ще има за нас? Всичките ученици, въпреки че тогава била голяма беднотия, те си мислиха за Бога. Апостол Петър къща. Само че покрив е бил от слава, защото толкова лесно го разпокриха, за да пуснат паралитика, но къща за това време, богаташ там с някаква къща. И всички останали имаха по нещо, Варнава продаде нивата си, така да. И тук това малко ги шокира и не го разбраха, и той, те за това питаха. Ние сега всичко оставихме, това. Какво ще има за нас? И Исус какво каза тогава? Вие, които сте оставили, истина ви казвам, който оставил къща, баща, майка, имот, дом, семейство и така нататък заради мене и заради благовестието, ще получи стократно от тези неща. И разбирате ли, като направим връзка с този богатащ човек, какво ще да стане с него? Значи той раздава на сиромасите, тръгва след Исус и Бог ще му даде стократно всичко това след. Тук в този свят, заедно с гонение и след вече смъртта, вече живот. Така че трябва добре да се разбира, и защото хората иначе много се обесърчават, защото има хора, които това много ги потиска, че някой видиш ли, да речем има повече, пък друг план, това е през цялата човешка история, даже се воюва заради такива неща и те не могат да преборят себе си и ти си потиснат, ето видиш и там тия в чужбина или някъде друга, ти много богати, ние много бедни и това нещо само го мислиш вече. Докато тук става въпрос това, което ни учи Исус, ти следвай Господа, стократно от всички тези неща Той ще ти прибавя през твоя живот. Достатъчно. Нали? Разбираме ли? Даже идеята тук е следната, че ти като следваш Господа, ти свикваш през целия си живот да следваш Господа, тези неща ще идват и ще си отидат от твоя живот и един ден и ти ще си отидеш от този свят, обаче ти си свикнал и ти ще отидеш при твоя Господ. Амин. Ти не можеш нещата да ги вземеш никога там. В никакъв случай. Ни децата си не могат да вземе в небето брата. И представете си младо семейство и да речем нещо се случи, някакво нещастие, за никой от нас не взема, такъв измислен пример. И да речем майката умре. И тя е спасена, ти в небето, но тя не може да вземе дете. Детето остава да порасне. Тялото не може да си вземе. Да. Тялото не може да си вземе, камо ли вземе. И затова тук идеята на Исус е раздай там и ще имаш съкровище. Говори като отидеш. Нямаме идоли и други в сърцето си. И дойди и ме следвай. А той казва на учениците, ще имате стократно от това. И даже има много голямо доказателство, които ви спорят по този въпрос, защото има такива хора, които ще спорят. Кой е първият богаташ, който го виждаме според Библията, говориме в небето вече отиш. На тъй Библик? Не, в небето говорим. А, Лазар богаташ? Да, това е не богаташа, богаташ и да отиде в ада. Богаташа беше Авраам. Авраам, да. Значи богаче се спасили? Ще се спасили? Нито един от нас в живота си не може да има толкова колкото Авраам. Авраам има се 300 души и армия. И огромни земи, и площи, и всичко него. И Авраам се оказва в рая. Тоест, винаги трябва да се разсъждава, че Исус иска да каже още нещо в това, за да не се приема фанатично и вече хората започват да се дадат, а ние бедните, само ние ще не правим, другите ще идат в рая. Това е заблуда. А Исак, къде пожива стократно, да не би пожи богатството на баща си и още стократно да пожива. Всичките патриарси са живи и са спасени. Да. Тото, веднага след тази история за богата, за този младеж. Богат и младеж, да. Така, веднага след тази история, това ни се казва друга веднага история за Захей, мисля, че беше. Веднага той беше богат и веднага той го видя, обаче той каза, ето давам половината и каквото съм грам, и той казва, нали, че става спасение. На целият дом. Целият дом, а така. Захей дава половината и колко откраднал връща, он е богаташ, нищо не беше откраднал. Исус му каза, обаче всичко трябва, за да разбере, че или Исус, или Господ. Да, просто онзи човек беше много вързан в, разбираш, той много като че ли, защото иначе няма никаква логика, Господ ще ти даде стократно след известно време от тези неща и той ще те върви и ме следва и означава, какво значи да го следваш? Не да ходиш с Исус за гъби в гората, ами ти го наблюдаваш служението и ти попиваш това помазание и утре си ти той, който ще работи и ще върши тия чудеса.
Това значи да го следваш. Ти ще си проповедника. Тоест на по-висока позиция, Бог да те издигне и всичките други неща ще ти се прибавят в живота. Но не му достигна мъдрост и очевидно беше много се поробил. Абсолютно, за точно така. Богатство, а за Кей, без да му кажа, той е да застал. А за Кей явно се чувстваше много изобличен от всичката тая работа и имаше и той раздаде повинната и на бедните и така нататък. Сега тези бедни, нали, които са били, те са получили, живяли са и са умряли. Разбирате ли, те сега са или в небето, или някой може и да не са се спасили. Тук цялата идея е как да се мисли по този въпрос, така че хем да не ги осъждаме хора, защото ще дойдат и първо нови души, които Бог ще докосне и сега ти може да му кажеш, ей, ти тук знаеш ли, че я продавай всичко, яй! Ти и на битака да раздаваш това. И това не е правилно. Значи това абсолютно не е правилно. Значи Божията мъдрост, ние трябва да сме щедри да даваме, но Господ ни учи, че от всяка категория хора ще има спасени и тук в църквите ще има. Аз ви казах примера с пастор Ян Гичов. Нали, много силен пример е това. Значи ако човек се труди и разбира, той ще разбере, че това е нещо много голямо. Той преди години имаше, преди 20 години една проповед и там обясняват. Имаме днес в нашата църква 20 души милионери. Църквата им беше още 50-100 хиляди души. И вика, те когато дойдоха, станаха вярващи, те не бяха такива, но понеже имаше много добри идеи, изпълшли бизнес и Бог ги направи такива. И преди няколко дена гледах една от последните им проповеди и той казва, сега милионерите в църквата ни са 50 хиляди вече души. Ние казвам, към нашата църква имаме 50 хиляди домашни групи по територията на целия Сеул и в околност. И аз им казвам така, скъпи братя, всеки един от вас да отиде в и да посещава една от тези групи. Така че хем с нещо да им помогне, хем да ги насърчава, хем те да го насърчават взаимно. И вика, всички тези 50 хиляди милионери са в различни домашни групи. И това, ако не е благословение, какво е? Какво е? Така че ние, идеята тук е да вярваме абсолютно, че Бог ще ни благослови с тия нашите материални неща. Това е първо. И освен това, Той ще ни употреби. Защото да следваш Исус означава да станеш като Исус. Нали така? Вие знаете, че като сте с един човек доста време, той затова и Библията казва, че двамата, когато са в семейство, стават една плът, те понеже се гледат постоянно и се слушат, те започват да заприличват един на друг. Да, така е. Така и то се личи. Даже аз съм виждал пастор Бонки, ето Христо знае, сигурно някой от вас е виждал. Излезаха веднъж, ги скараха да се молят там на една конференция за тях. Жена му е копия на него две капки, вода, само че с дълга коса. Все едно гледаш Бонки с дълга коса. Нали? А защо? Защото те като общуват заедно и те даже заприличват, има невидима част, която това общение помежду хората ги уеднаквява дори физиологически. Лицата им започват леко да си приличат един на друг. Така че тук идеята е, че ти като си след последовател на Исус, ти ще започнеш да заприличаш на Него. Да знаете, Исус излъчваше благодат, сила, мир. 100%, защото ти пребъдваш с Него. И ти до такава степен свикваш, нали, ние като отидем в небето, както казва Йов, вън от плътта си ще видя Бога и няма да го видя като чужденец, а като някой познат. Ами какво познаваме от Бога? Бог е абсолютен мир. Той е абсолютен спокоен за всичко, защото всичко е в контрол. Пълен мир. Другото, което лъха от него, огромна любов строи. Той не е някакъв звяр. И реши, че той почва да ти би, докато умре. Няма такова нещо. Огромна любов, голямо насърчение. Просто ние трябва да си представим какво те първа ще видим в лицето на Исус, като излезем на тялото един ден. Огромно присъствие, огромен мир. И трябва да сме доволни. Исус възкръсна, яви си на учениците. И той, вие, те бяха шокирани. Той влезе през стената и излезе през стената. Къде отиде, той им се обясни, но те всичко разбраха в последствие, че трябва да живеят с упование от тук нататък. Щом го виждат да им се явява и да е между тях и да го пипа, от тук нататък той им казваше, бе, няма страшно, всичко е в моите ръце. Петър го вкараха в затвора, знаете тази история, и ще се молим и свършваме. И Петър го вкараха, за да го убиват на следващия ден, вързаха го с 4 и 4 войници.
да се сменят с вериги, Петър си спи спокойно, изобщо няма да кажеш, че утре този човек ще бъде екзекутиран. Официално Ирод искаше да убие Петър, си спи се едно, че утре отива на Пазарджик, на пазара, не? Там да се смее, да се весели, да търгува, примерно. И през нощта, казва ангел от Господа, го бутна по ребрата, Петър отвори очи, той му казва, ставай, веригите паднаха, обличи се, той стана да се облича, гледа ги всички тия са спали около него, той само ги прескочи и ай, с ангела, че сънува. Първата врата мина, втората врата, да, той мисли, че сънува и вече чак когато се отвори централната порта на затвора, явно на двора, сама се отвори, излезе и ангела, оп, изчезна и Петър разбра, че това е реалност. И Исус какво му казваше на Петър в този момент? Петър е спокойно, аз съм шефа, няма страшно от нищо. И Петър, добре. Ама, защото в този момент ти си помиш, леле, ти сега като разбра, че ми няма, те ще пуснат, това ако стане днес, ти знаете ли какво ще стане? Ще дигне криминална полиция, тук ще роднените ви ще ги разкъсат, да ги търсят. Къде изчезна това? Или тази, нали? Търсят, ще ви намерят, от спътници ще ви гледат и така да. Докато тогава нямаше чак такива технологии, но въпреки всичко, Господ му казваше спокойно, Петър, аз ако искам и от затвора, ще извада откъдето искаш, ще извада. Ти само ми имай доверие. И отиде там при учениците, вратарката, даже те се молиха цяло на за Петър, тя не може да повярва. Като го гледа Петър на шпионката и казва, о, а те за това се молят, разбирате ли? Така че ние като се молим за нещо, трябва да го вярваме, че ще става и да го очакваме вече, да се подготвяме. И всичко от цялата тази история беше чудесна и огромно чудо извърши. Тъйто това е доказателство за това, което четеме в 2 Коринтени. Да и амин за всичките Божии обещания, колкото и много да са те. Те са 8886 обещания. Близо 9000 обещания. Ние, представете ли си, ние едно обещание някой човек да ни изпълни, ние, о, доволни сме, нали, примерно и в работата или някъде другаде. А камо ли 8000 обещания, които Бог ти ги обещава, той не може да излъжи, той ще ти ги изпълни. Обещания за мир, за отеха, обещания за сила, ако щете, за снабдяване и така нататък. Библията ни казва, хлопайте и ще ви се отвори, търсете и ще намерите, казва Исус. Тоест от нас иска да правим нещо. Не казва, спете и ще намерите. Не хлопайте нищо, те ще ви хлопат и ще ви намерят, нали, работодател. Не, хлопайте. Хлопай на тази врата, хлопай на она и ще се отвори. Търси, търси, търси. Ако те пита някой, какво правиш? Търса. Господ ми е казал да търси, аз търса. И ще намериш. И така нататък. Искайте и ще ви се даде. Бог е тотално силен, Господ, нашия Господ, да изпълни всичко. Амин. Добре, благодарим си, брат. Сами да, и в параграф, това, което го казваш, нали, в притчи ли мисля, че го казваше, че ленивия да. Казва, взимай, да, и когато да дойде време, да. Казва, отива да търси и няма. И няма, да. Значи не трябва да бъдем ениви. Даже че Вибен Зритко е мързик в устата си тури. Да. Имаше един който да, мързик. Да, казва ленивия, взима е. Точно така. И, за лениви има толкова стихи. И да. Но ние не трябва да бъдем лениви във вярата има в предвид. Това е много. Така че... Даже има един стих, казва ленивия човек не пече лова си. Да. Има мъдрост тук. Представяш ли си ти да си се хранил от този лов и сега, абе, ко ще го пече? Дай направо да го ям суров, нали? Представяте ли си? Това иска да ни кажа, че значи до толкова вече ленив, че дори и за колена си не иска да се погрижи така както трябва. А ние ще хлопаме тази. Да, ще а ние хлопаме. Трябва да хлопаме, амин, да изходи изцеление. Да търсиме и Господ ще ни благослови. Добре, амин. Имаме ли молитвени нужди? Сега ще се молим за всички вас, ако искате даже, че това е да амин. Нещо специфично. Имаме ли да се молим? Да се молим, че още е малко му е червено гърлото и кашля. Колко да изцели съвършено. Анастасия също, Бог да изцели и да им дава добър сън. Да ни вали много, добре. Да ни вали, да. Да, то се скъса да вали два дена вече. Вечер да вали, а по през деня да има слънце. Искам да спомогнете за мене. И аз ще кажа нещо на Господа. И то ще иде и за вас, де този ден, като Боби го каза. Който иска се помоли, аз така, аз си помоля, но ще му кажа нещо и може да ви хареса. Добре. И аз идвам при теб в името на Господ Исус. Нека се молиме. И вие, елате и вие напред, ще молим Боже, и искам
това, което не е възможно за мене, но за теб е възможно да го направиш. Ти знаеш това, което е живота ми, не е възможно за мене. Има неща, които не разбирам и не знам. Боже, аз всичко това давам на тебе, защото ти си толкова чудесен, велик и прекрасен, толкова славен и силен, и колкото е небето от земята, толкова е моя ум от твой ум. И толкова е моята нищожност от твоето великолепие, величие и сила. Това, Боже, всичките неща, които съм ти казал, които съм написал даже лист в къщи, искам да ги направиш, понеже аз опитах, ама не става. Обаче ти си велик и си обещал. И не заради двама-трима светли, които са тука, че ще кажем на себе си, че дали си го направил или не, а заради това сме съгласи и искам и ще си верен и си добър, Господи. Аз ти благодаря и ти отдавам слава. Благодаря ти, Господи, че всичко това, което аз не мога, ти можеш. С името на Исус. Амин. В името на Исус, Господи, брат, ви изпълнявай всички мечти и желания в името на Исус. Амин. Ако ви харесва да си ако ви харесва да си кажете нещата, които не можете, че той може, много хубаво, аз студенти са да го предложат, ама не остана време. Добре. Елате да се молим всички. Молим сега. Да.